Други текстове изчезнаха, хора също, които не се завърнаха. Имах познати, вечно мъмреха, имах бивши, други рани кърмеха. Системата канибалите върнаха, глад много скочиха, други се гъмнаха. Между любовта и чужбината избраха, тръгнаха. Аз лично се върнах неведнъж. Мръсотията по улиците нищо, мръсните ви мисля всичко. Дъното ми словно удариха многократно. Годините минаха безвъзвратно, децата ни прости са безобразно. Грешки сторени безвъзмездно, 1000 пъти Господ Бог търсих. Сълзи мъжки от лицето си бърших, осъзнавайки какво върших. Огледалото протъркано, краката на стола в пода стържах. И в казиното като вържех, карат му отвързвах, от болки като въдвих. Да имам да превръща спомените в стих. Бях шумен, бях тих, бях мил, добър отзивче, бях тив. Някъде в пубертета свръхдоза прекалих. 5 грама на една линия, вет нови светове открих. Реалността заобикаля, ще ме преоткрие. Много тежко се закачих, нали? Лошото е, че съзнателно много години изтрих. Много думах винаги, когато тръгвах на война със себе си. Много пъти на ден, всеки ден питах се, добре ли си? Ще оцелем ли? Защо живеем ли? Къде ще бъдем? Какво ще правим? Защо да работим, за да не се удавим? Именно работейки се погубваме. Не осъзнавате, че сме безценни, потънали в сметки колко струвате. Роби на матрицата, по скъпото си купувате. Роботизираха ви с тези телефони, отнеха ви най човешкото на живото общувате. Коронавирус дистанцира ви, но тук се страхувате. Спокойно в дълбок сън сте пълнувате, че е реално всичко се преструвате. Има изход, когато се събудите. Мисловно, духовно трябва да се трудите. Не физически, не да поудявате психически. Да овладеем енергията, буквално не теоретически. Силата на мисълта е инструментът и технически. Но ти бездействаш, пичиш, еляка и пичиш си. Ограден със себе подобни, успокояваш се, че е нормално, защото с тях приличаш си. Но един падър, 300 овце води, полководци, войводи. Народа духа трябва да дигне. Затова съм тук, имам много споко, ще стигне.